Конкурсът се провежда за първа година в Русе. Ирена Филипова е учител по литература в Тетевен. Тя и нейните ученици са пътували 4 часа, за да получат наградите си лично. Необходимостта от подобни конкурси е, смея да кажа, наложителна в наше време, когато ценностите все повече девалвират и се налага да ги търсим. За да се случат нещата, трябва да възпитаме младите в тези ценности. Един от начините е децата да творят, да създават съчинения собствени, в които изразяват мисли, позиция и възпитават и себе си, и останалите, които ще се докоснат до техните произведения. Габриела Пеева беше една от наградените участнички. Тя разказа, че заедно с много други деца създават клуб по творческо писане в родния си град Тетевен. Този клуб започна от тази година, в който сме около 14 деца и всеки пише по различен начин. Решихме да направим книжка, която да е за Коледа и темата е «Моето коледно чудо». И всъщност в нея се разказва, че трябва да вярваме, че на Коледа се случват чудеса. И всеки започна да пише нещо. И от това, което написахме, всеки дослагваше, за да можем да я сглобим. Наистина не ни беше лесно, защото все пак всеки пише по различен начин, а трудно се съчетава един стил, в който да се напише, но в крайна сметка се получи една много хубава книжка. Най-много награди получиха творците от училище Иван Вазов. Гостите и участниците в конкурса бяха поздравени от талантливите музиканти от училището по изкуствата в Русе. Ръководителката от клуб по творческо писане «Фантазия» Иглика Пеева призова младите таланти да не спират да творят и им пожела светли коледни празници.